Здравейте, приятели! За тема на днешното предаване избрахме мазнините – растителни и животински. Акценти в нашия разказ ще бъдат най-използваните у нас – олио, маргарин, зехтин и традиционната за старата българска кухня – свинска мас. За задача си поставяме да проследим техния произход, продуктите, от които се правят, и здравословното или нездравословното им влияние върху човешкия организъм. Цялата тази информация предвиждаме за първата половина от днешната ни среща. Във втората част на фолклорна трапеза ще ви поканим на тлъка. Какво е тлъка и как се прави? Имайте търпение и ще видите. И така, нека сега първо да поставим началото и на музикалната част от предаването, след което ще говорим по зададените вече теми. Слънце ле, мило, мами, но що стори да се забави? Да ми рано не зайдва, що ми изгори слънце ле. Мамо, майки, Санчова, да знаеш, мамо, да знаеш, каква съм омързавена, долу на долната земя. Добринка, мама, хубава, добринка, мама, ги здрава. Аз и съм слънце на небо, а тя е слънце на земя. Марико Калена, свирка свири, Марико Калена, и кака ко Калена, бре, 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 ко Калена. Като свири Мари говори, като свири Мари говори, и кака и говори, бре, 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 и говори. Коя мома Мари любе си няма, коя мома Мари любе си няма, и кака любе си няма, бре, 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 любе си няма. Провикна се Мари Станкина майка, провикна се Мари Станкина майка, и кака Станкина майка, бре, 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 Станкина майка. Наша Станка Мари любе си няма, наша Станка Мари любе си няма, и кака любе си няма, бре, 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 любе си няма. Наша Станка Мари цареша в земи, наша Станка Мари цареша в земи, и кака цареша в земи, бре, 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 цареша в земи. Thank you.
Време е да започне нашият разказ по избраната за днес тема – мазнините. Решихме най-напред да разгледаме олиото и по-точно слънчогледовото олио. Няма две мнения. Това е най-използваната растителна мазнина в България. И тъй като се извича от слънчогледови семки, ще отделим минута-две, за да ви разкажем и за самото растение слънчоглед. В световен мащаб слънчогледовите растения са третата поред най-разпространена маслодайна култура след соята и рапицата. Най-големите страни производителки са Китай, Русия, Аржентина, Франция, Украина, Австралия. Но и България има свой съществен принос. По отношение на слънчогледа, нашата родина е една от важните страни производителки в Европа, разполагаща с голяма селекция от сортове. Историята на слънчогледа започва в степите на Северна Америка. Оттам културата е пренесена в Европа като декоративно растение в Мадридската ботаническа градина през 1510 година. За маслодайна култура в Европа за пръв път се използва в Русия в началото на 19 век. В България слънчогледът е внесен след освобождението. След като накратко ви разказахме за слънчогледа, сега трябва да поставим и един от важните въпроси за олиото от тази култура. Какви са неговите достоинства? Мазнината на слънчогледовите семки преобладават ненаситените мастни киселини. Слънчогледовото олио е изключително богато на омега-6 и омега-9 мастни киселини, чийто процент обаче варира драстично. Причините са както генетични, което означава сортът на растението, така и свързани с почвата и климата. Слънчогледовото олио е богато и на лецитин и витамин Е. Според направените проучвания, лецитинът подпомага функционирането на клетките, като осигурява материал за клетъчните им мембрани, а витамин Е, освен като мощен антиоксидант, е известен и с подпомагащото си действие върху имунната и сърдечно-съдовата система. А сега благотворно влияние върху здравословното ви състояние със сигурност ще окаже и това хубаво музикално изпълнение. Това, около което подробно ще се спрем сега, е рафинираното слънчогледово олио. Отново ще кажа, че то е безусловно най-използваното олио в България. Ето какво можем да ви разкажем за него. Рафинираното олио се получава чрез химично извличане от сушени или спечени слънчогледови семена. Този тип олио е неколкократно филтрирано, в резултат на което са изчистени всички протеинови остатъци. Качеството на рафинираното олио се познава по процента на остатъчни киселинни агенти в продукта след филтрацията. Колкото по-нисък процент замърсители има в олиото, толкова по-нисък е рискът от вредното въздействие на замърсителите.
Разбира се, това се отразява и на цената на продукта. Олиото е сред най-масово използвания хранителен продукт в България. Българските домакини го използват за всички ястия – салати, супи, баници и пити, основни ястия – десерти. Макар че с рафинирано олио се пържи и пече, лекарите нееднократно са предупреждавали, че това е изключително вредно. Причината е в окислението на есенциалните масни киселини, които вследствие на термичната обработка се окисляват и насищат. Изводът е, ако държите на рафинираното олио, по-добре го използвайте за задушаване и варене на ястията. При тези методи на готвене има по-нисък риск от окисление на масните киселини. Thank you.
Това, което предстои да обсъдим сега, са здравословни ползи и здравословните рискове от консумацията на слънчогледовото олио. Чуйте до какви изводи са достигнали диетолозите. Първо, за ползите. Олиото има антимикробен ефект. Смята се, че нанесено върху кожата понижава драстично риска от инфекции. Влияе на баланса на масните киселини в тялото, внасяйки омега-9 и омега-есенциални 6 масни киселини. Внася фосфолипиди в диетата на консумиращите го. Обогатява храната с витамин Е. Сега чуйте и за здравословните рискове. Тъй като че ли са повече, консумацията му в прекомерни количества може да има неприятни последствия за имунната система. Ползването на топлинно обработени рафинирани масла увеличава риска от поява на злокачествени образования заради съдържащите се в тях химични замърсители и поради окисляването. Внимание! В никакъв случай не използвайте гранясало слънчогледово олио. То може да доведе до отравяне с афлатоксини. Следващите няколко минути ще говорим за така наречените растителни маргарини – хидрогенизирани масла. Оказва се, че трябва да бъдем внимателни и при тяхната употреба. Истината е, че те са безхолестеролни, тъй като холестерол може да има само и единствено в наситените животински мазнини – масло, мас, лой. Но това не означава, че от тях не се пълне или че са абсолютно безопасни за нашето здраве. При маргарините трябва да си има предвид наличието на трансмазнините. Това е клас неизползваеми за човека мазнини, които веднъж погълнати не само създават риск от канцерогенеза, поява на раково заболяване, не само запушват масните клетки и кръвоносните съдове, защото не се поддават на смилане, но и увеличават нивата на лошия холестерол. Всичко това е доказано и се знае в цял свят. Затова съветът е – преди да закупите растителен маргарин, проверете на етикета за посочено количество трансмазнини, което се съдържа в състава. Пазарувайте информирано. А сега, след всичко казано до тук, наистина има нужда от повдигане на настроението. Ще се доверим на състава от русенското село Копривец.
След казаното днес в фолклорна трапеза за слънчогледовото олио и маргарина, това, което предстои да чуете за зехтина, ще ви подейства наистина ободряващо. Разказа си за зехтина ще започна с думите на древногръцкият философ Демостен. Ти ще доживееш до 100 години, ако ядеш мед, а тялото си мажеш с зехтин. Римският природоизследовател Плиний добавил: две са течностите най-полезни за човешкото тяло – вътрешно – виното, външно – зехтинът. Но този последният е повече от необходим. Зехтинът е наричан от мнозина подарък от боговете, но също и течното злато. Той и, разбира се, маслиновото дърво са тясно свързани с бита и историята на народите от Средиземноморието. В Библията в преданието за Ной се споменава, че той изпратил гълъб, за да види дали се оттекла водата от потопа, а птицата се върнала, носейки в човката си маслиново клонче. От преданията на различни народи са познати описания за далечни страни, където растат лози, смокини и маслинови дравчета. Маслиновото клонче символизира мира, богатството и победата. В Древния Рим зехтинът принадлежал към всекидневната храна. Внася ли го предимно от Испания? Днес в фолклорна трапеза ще ви разкажа подробно защо зехтинът е толкова ценен. Непременно останете с предаването и след тази песен. Продължавам с обещаната информация за здравословните ползи от консумацията на зехтин. Зехтинът е най-здравословната и най-бедна на калории мазнина. Богат е на линолова и олинови киселини, витамин Е, фосфор, желязо, белтъчини, минерали. Зехтинът намалява холестерина в кръвта. Полезен е при заболявания на сърцето, помага при смущения в храносмилането, облегчава дейността на черния дроб и почиства кожата. С зехтин се лекуват открити кървящи рани по кожата. Правят се компреси, които се оставят да действат по време на сън. С него може да се намали образуването на белези по кожата. Раничките се намазват всяка вечер веднага след като коричката им се обели.
При възпаление на ушите, сливиците и гърлото, зехтинът се стопля в емайлиран съд на водна баня и се смесва с ленено семе. За прочистване на стомашно-чревния тракт се препоръчва да се изпива по една супена лъжица зехтин на гладен стомах. Ако сте вървели много през деня и краката ви са изморени, масажирайте ги енергично около половин час с зехтин, размесен с сок от лимон. За да премахнете мозолите по краката, използвайте компрес от нарязан чесън и зехтин. Срещу ухапвани от насекоми и изгаряния смесете 2 чайни лъжички зехтин с 1 белтък от яйце и намажете върху засегнатото място. А сега малко полезни съвети към любителите на алкохола. Преди пиене на алкохол вземете 1 чайна лъжичка зехтин. Зехтинът покрива лигавицата на стомаха и подпомага черния дроб да отдели алкохола преди да е проникнал в кръвта. Да слушат внимателно и болните от хепатит. Те трябва продължително време да вземат всяка сутрин по 1 чайна лъжичка зехтин и да изплакнат устата си с резен лимон след това. Сега ви предлагам отново музикално изпълнение. След него ще ви разкажа и как можете да използвате зехтина не само за лечение, но и за разхубавяване. Стоящата една минута, нека да повишат вниманието си всички, които се грижат за своята красота. Ето за какво можете да използвате зехтина. За запазване на красивия бронзов тен на кожата, за гланц на косата, за блестящо бели зъби, за заличаване на белези по кожата след бременност, за красиви ръце. При бръчки смесете сока от 1 лимон с 2 супени лъжици зехтин и масажирайте нежно лицето 2 пъти седмично преди лягане. А за да имате винаги нежна кожа, намазвайте тялото си с зехтин преди да се изкъпете. За красива и бляскава коса смесете 1 жълтък, сок от 1 лимон, половин чаша бира и 1 супена лъжица зехтин. С сместа направете 5-минутна фрикция на косата преди да я измиете с шампуан. Bye.
Аз лично съм много впечатлена от чудодейните здравословни, лечебни и разкрасяващи качества на зехтина. Макар и на по-високи цени от другите видове растителни масла, винаги избирайте зехтина. А сега фолклорна трапеза продължава с информация за традиционно използваната в България свинска мас. Свинската мас е вид мазнина, която се отделя след термична обработка на лой или сланина на прасе. Свинска мас обикновено се използва в много кухни за готвене, подобно на кравето масло. В България свинската мас се използва широко в народната медицина, където се прилага в масажи, компреси, маски за коса, а в миналото със свинска мас са били намазвани бебетата след къпане, против подсичане на нежната кожа. Друго важно приложение на този продукт е при приготвянето на сапун. През годините българският народ е оцелял в тежки години, благодарение на този продукт. Въпреки традициите, употребата в съвременната кухня сравнително е намаляла, основно поради здравни проблеми, породени от наситените мазнини, а съдържанието в хранителните продукти на свинска мас често има негативен образ. Въпреки това, много съвременни готвачи го използват широко при приготвяне на тестени изделия, а в българската национална кухня се използва за подобряването на вкуса на някои традиционни ястия, като свинско с зеле, капама и други, като вкуса на ястието, приготвен със свинска мас, е много по-качествен. Свинската мас има специфичен вкус, което я прави идеална за използване в тестени изделия. Свинската мас винаги е била важна част от кухните на много народи, като дълги години се е използвала за готвене и печене, най-вече в региони, където свинското месо е важен елемент в храната, като и мазнината от свинете често е толкова ценен продукт, както месото им. До края на 20 век свинската мас започва да се счита за по-нездравословно от растителните масла, като зехтин и слънчогледово масло, поради високата си концентрация на наситени масни киселини и съдържанието на холестерол. Въпреки репутацията си, обаче маста има по-малко наситени мазнини, повече ненаситени мазнини, холестерол. За разлика от много маргарини и мазнини за производство на сладкиши, дехидратираната мас не съдържа трансмазнини. Както при всички храни и продукти, и тук важи правилото – не прекалявайте с консумацията. We'll be right back.
В рубриката «Етнонаходка» днес ще поставим акцент върху автентичния песенен фолклор на българите. Конкретно ще чуете букет автентични песни, свързани с обичаите от харесването на момичето до сватбата. Изпълненията са на състава от крумоградското село Черничево. Моля да се представите. Казвам се Милка Стаматова, живеем в село Черничево, ръководителка съм на фолклорна група за автентичен фолклор в село Черничево, област Кърджали, община Крумовград. Добре сте дошли във Велико Търно. Благодарим. Разкажете ни за състава, кога е създаден? Състава е създаден преди 3 години, млад състав е. По-рано имахме група, обаче после когато затвориха читалището, нали, навсякъде ги затвориха и групата беше се разпаднала и сега от 3 години млада група е, но имаме вече доста и медали, златен медал имаме, имаме 2-3 сребърни и мисля, че се справяме добре. Само автентични, местни, само черничевски песни изучаваме. Колко такива имате? Много, страшно много. Над 50-60 може би. Кой ги издирва и как ги съхранявате? Издирвахме от нашите майки, баби, още от преди, нали, преди той още имахме група, сега вече почти ги няма покойници, само ги запомнихме до някакъв начин и ще ги представим, ще ги издирваме и ще ги представяме навсякъде, за да можем да, за да могат да се развиват да и напред. Хубава е носията. Ами местна е, местна, автентична. Ние сме смесено население, имаме българи християни, българи мюсюлмани. Българите християни сме с тази носия, а
българите мюсюлмани са с жълтата носието, нали? Но сме много задружни. Пеем и песните на едните, и песните на другите. Сега също двете песни бяха от едната страна, другите от другата. И много се, взаимно се подпомагаме, уважаваме се и сме много добре. Ето, че се задава и края на днешната ни среща. Преди да ви кажа довиждане, искам да ви поканя да бъдете наши зрители и следващия път. Сега довиждане!